официално отваря врати под наименованието Търговско практическо училище град Варна при Варненската търговска индустриална камера. Под ръководството на първия директор Цани Календжия, първият випуск от възпитаници, общо 65 души, стартира своето обучение в науките за управление и проследяване на паричните потоци, водени и анализ на търговски книги, счетоводство и банков дел. Вече почти 120 години гимназията обучава кадри за малкия и средния бизнес в града и страната. Тя е активен участник в разнообразни международни и европейски проекти с цел оптимална подготовка на възпитаниците, за да бъдат те конкурентно способни на международно ниво. За приветствие давам думата на госпожа Жечка Георгиева, директор на Варненска търговска гимназия. Няма да ме чуят в момента. Най-красивия морски град, перлата на Черноморието. Да ви поздравя, че успяхте след всички най-добри да бъдете най-добри. Няма да говоря много, защото искам много да благодаря на всички отборни, че успях да отдели забързаното си ежедневие време, за да ви поздрави, за кога и господин Борни. И чест и удоволствие да съм днес тук и прибрах наистина, за да ви поздравя, защото ние всички във Варна сме обединени около каузата Варна град на знанието и вярвам, че имаме такива събития спъват и със съдържание тази наша кауза и благодаря на нашите любезни домакини всъщност. Благодаря на всички вас, поздравявам ви, че сте стигнали до това ниво на състезанието и вярвам, че ще имате много успехи за напред. Вярвам, че Варненските университети са едно добро място от образованието си. Така че още веднъж поздравления и успех на състезанието. Дойде момента да обърнем заслуженото внимание на науката. Появил се взората на сформиране на търговските отношения, явления и процеси. Описвана днес още като езикът на бизнеса. Превърнал се в инструмент, с помощта на който се представя отчетна финансова информация за активите, пасивите, капитала, паричните потоци, приходите и разходите на дадено предприятие. Счетоводството. Това е процесът на регистриране, класифициране и обобщаване на финансовите операции с цел осигуряване на информация, която е полезна при вземане на важни решения за дейността на фирмите. Историята му датира от 4 век преди новата ера. Неговото присъствие е явен отпечатък, който можем да открием в почти всички сфери на човешкото възприятие. А в процеса на неговото развитие, личности от различни епохи оставят своята следа между редовете. Не можем тук да споменем италианския математик Лука Пачиоли, определен за бащата на счетоводството, който на 10 ноември 1494 година публикува първата книга с включени сметки за активи, пасиви, капитал, доходи и разходи. Леонардо да Винчи, геният, изобретил прототип на изчислителната машина, като е използвал 13 колела за регистриране на цифровите данни. Светия апостол и евангелист Матей. Малко са случаите, в които религията и науката имат опорна точка, но е факт, че същия е положил църквата за закрилник на данъкоплатците, борсовите брокери и банкерите. Като жива, развиваща се през вековете материя, съществуваща между и около нас, ние сме признали нейната значимост, създавайки емблемата на счетоводителите, призната за международна, в която са изобразени Слънцето, Звездите, Крилата на Гърмали и мотото, което гласи – наука, доверие, независимост. Слънцето символизира финансовото счетоводство, Звездите – баланса. А Крилата на Гърмали – символ, че счетоводството възникнало веднъж, ще съществува за винаги. Днес общо 21 участника заявяват своето присъствие на финалния кръг от надпреварата. Преодолявайки поставените им предизвикателства, всички те доказаха пред нас, че пътя до лъги до тук не е бил лек. Усилията и времето на техните ръководители не са били на празник. И на финала всички те могат да се окичат с титлата победители. Но все пак да не забравяме, че утре ще се проведе финалната част на това състезание. С нелеката задача да определи тримата най-добре представили се от всички финалисти,
се заема комисия в състав председател Димитър Начев. И членове Евелина Пешкова, Магда Икемджиева и Юлиана Сучева. На финала на нашата програма ще помоля за вашите аплодисменти и знак на благодарност към всички организации и представители на бизнеса, обединили се около възможността да подкрепят участниците по пътя на поставянето на предизвикателство, както и да напредят тези от тях, които заслужено ще бъдат отличени от националната комисия. Уважаеми участници, всеки един от вас получи достъп до програмата на събитието на хартиен носител, както и QR-код към страницата на събитието. Утре, състезателната част от надпреварата стартира точно в 9 часа. Преди да се разделим, скъпи гости, ще ви помолим да отделите няколко минутки за кратък инструктаж, който ще се проведе в тази зала, след което ви каним на разходка из нашата гимназия, за да се запознаете по-близо с нейната история, дух и място в сърцата на гражданите на град Варна. Моля, заповядайте!